Ресорът «Цифрова икономика и цифрово общество», който бе определен за българският кандидат за еврокомисар Мария Габриел, е изключително важен и не бива да бъде подценяван. Това мнение изказва в студиото на Европа сутрин бившият главен преговарящ на България с Европейския съюз Владимир Кисьов. Защо за някои хора, в очите на някои хора, дигиталната икономика не е важна, не мога да разбера. Напротив, това ще си много важна роля ще играе. Още повече, че слушахме, че самата Габриел си представи едни приоритети, които са абсолютно важни за всички държави, в това число и за Европейския съюз. Ресорът на Габриел и работата и в областта на дигиталната икономика ще остави следа в Европейският парламент, категоричен е Кисьов. Според него, представянето на българската кандидатка при изслушването и в Европейският парламент е повече от блестящо. Много добро представяне. Разбира се, тя сигурно има и още какво да се учи още, защото съвсем в друга територия попада от това, което се занимаваше до сега с Европарламента, но аз мисля, че тя ще се справи, едно представяне добро. Като още един плюс в представянето на Мария Габриел, Кисьов отбеляза факта, че тя използва българският език в своето експозе.